На всеки военен празник музиката оглася високо. Велик е нашият войник. Тези думи докосват сърцата на няколко поколения българи. Повдигат радост и гордост повече от век. Този марш преминава гордо през времето и достига до нас с все същата сила. Неговият първороден плач ехти в далечината и идва от град Охрид. Там, през 1916 година, двама приятели, войници от 23-ти пехотен шипченски полк, са разпределени по квартири. Първата световна война е в разгара си. Младият подпоручик Константин Георгиев пише стихотворението. Велик е нашият войник. Музиката е дело на редник Михаил Шекерджиев, който чува в текста тръбата на победата и я създава за една нощ. Така се ражда Велик е нашият войник. Константин Георгиев е всестранно развита личност. Той завършва военна гимназия, а после военно училище. Преминава курсове в Петербургския психоневрологичен университет и курс в юридическия факултет на Петербургския университет. Преди избухването на Първата световна война работи като счетоводител в българската делегация в Русия. На 11 септември 1915 година е мобилизиран към 23-ти шипченски полк Казанлък. Първата столна война се подвизава с прозвището Моховой и всички негови статии и стихосбирки излизат с този псевдоним. По-късно неговите дири се губят, но изцяло той се занимава с журналистическа дейност. И всъщност приятелство между двамата води до там, че се създава марша Велики нашия войник. Това е марша с най-силен текст, лично за мен. Като текст олицетворява духа на българския войник и на българския народ и показва колко е устремен той за своята свобода и всичко това, което би дал за нея. Михаил Шекерджиев е родом от град Габрово. Бил е дете от семейство на Шекерджия и оттам произхожда и неговата фамилия Шекерджиев. Научава през 1904 година, че има възможност за стипендия в духовната семинария в град София и пристига в град София през 1904 година и издържа конкурсите, които са били за прием за ученици и до 1911 година е ученик на семинарията. След като завършва семинарията, става учител. По една или друга причина неговия живот е обвързан с слепите хора в България. Той всъщност е учител в училището за слепи и по-късно негов директор. Създава първия хор на слепите в България. Много близка дружба е с Петко Стайнов. И всъщност като че ли цялото му творчество, след военното творчество, е обвързано изцяло с Съюза на слепите в България. Безспорно мелодията е много красива. Михаил Шекерджиев е хоров композитор и той всъщност разполага с така едно светоусещане много богато за хорова музика и може би не случайно, както казва той в своите спомени, за една вечер успява да напише песента и мелодията е... Знаете ли, мелодията е тази, която искате да чуете, т.е. когато чуете марша, лично аз говоря от моя гледна точка, не искам нищо друго да чуя, това е нещо, което искам да чуя. Интересното е, че тя за първи път е изпълнена в Охрид и е изпята от войнишки хор, който той създава, той води и по същото време така парадоксалното е, че не е изпълнена от български военен духов оркестър, от австрийски военен духов оркестър. По това време имал военен духов оркестър от австрийската армия в Охрид и съвместно с хора съумяват да изпълнят песента. Малко след това един съгражданин на Михаил Шекерджиев, подпоручик Влаев, който става един от големите фабриканти в България, по-късно създава инициативата, която пропагандира да бъде издадена песента «Велик е нашият войник» в отделна книжка. За да може да се тиражира сред войниците и всъщност дори до голяма степен той я спонсорира с негови лични средства и всъщност всички войници от 23-ти шипченски полк са притежавали лична книжка,
с която книжка имало текста и мелодията на самата песен. В годините песента се е пяла непрестанно, в определен период от време е променен текста. Какво налага тази промяна? Ами, може би по всяка вероятност промяната е наложена от политически съображения, но в нашата нова история текстът е върнат, т.е. Охрид, думата Охрид е заменена с Хемус, смяната, и отново сега в нашето ново време си идват оригиналния текст, който е свързан с град Охрид. Маршът Велика нашия двойник е определен за химн на българската армия със заповед на министъра на отбраната Бойко Ноев на 31 май 2001 година. По предложение на тогавашния инспектор на военните духови оркестри, офицер от резерва полковник Димитър Доротеев, песента Велика нашия войник е предложена за химн на българската армия със заповед ОХ-386 от 31 май. Тя е приета за химн на българската армия. Между другото, в тази заповед за нас, българските военни музиканти, е важно, че също и датата 31 май е определен за празник на военните оркестри. В една заповед се намират празника на българските оркестри, военни оркестри и обявяването на марша Велики нашия войник за химн на българската армия. За това време много пъти са претърпявали различни аранжименти, защото състава на военния духов оркестър в този цял период е бил различен като организация, апликатурно, и всъщност една голяма оркестрация за голям оркестър не е била удачна за изпълнение от малък оркестър. На много места и в много периоди от времето се е случвало да има преаранжиране на самия марш. Но реално погледнато, марша си е с мелодията този, не е пипан и не е променена мелодията от самото му създаване. Маршът Велика нашия двойник извира от времето на героичния подвиг, разказва за славата на българския войник. Маршът е роден, за да бъде вечен.